2 дни след тежкия инцидент в Слънчев бряг, състоянието на двама от пострадалите, 35-годишната Христина и 4-годишното й дете, които дошли само за 5 дни на море, е все още критично. Вчера в 5:30 излезна лекаря и точните му думи бяха: аз не мога да ви давам надежди и не мога да ви ги отнемам тези надежди. Цяла година работиха да почиват 5 дена. Те бяха живи и здрави, бяха толкова доволни, че са забавлявали децата заедно. И накрая се случи това. Десетки роднини на пострадалите дойдоха, за да проследят дали съдът в Несебър ще задържи под стража 18-годишния младеж. Дойдоха и съученици и приятели на обвинения в нанасене на средна телесна повреда при ПТП Никола Бургазлиев. Никола, имаш ли какво да кажеш? Защитата на пострадалото семейство ще иска преквалифициране на обвинението. Основният пропуск според нас на прокуратурата е, че не е квалифицирано деянието като евентуален умисъл, а си е класическия пример на непредпазливо ПТП. Поради това и размера на наказанието трябва да бъде в пъти по-голямо. Той може би е нарушил закона за движение по пътищата, което ще се установи от автотехническата експертиза, но аз лично, познавайки случая от 23-та година служебно, считам, че тук следва много внимателно да се потърси отговорност на тия фирми, които предоставят този тип превозни средства за управление в пътищата, отворени за обществено ползване, защото, повярвайте ми, няма как да приема, че с една и съща количка става едно и също происшествие на едно и също място през година. Защитата на пострадалите две семейства има съмнения за укриване на факти и доказателства по случая. Основният пропуск за нас е, че пробата за алкохол и наркотици не е взета непосредствено след ПТП, а скришно в полицията, което буди много съмнение. За това са сезирани вътрешна сигурност на МВР и главния прокурор. Вчера звънях на Министерството на вътрешните работи. Моля министъра да намери начин да се свържи с мен. Искам да пратят проверка от София. Събудете се, хора, събудете се, утре вие може да сте на мое място. Искам виновника да си плати, защото не е нормално на среде центъра да караш такава скорост и да се врязваш така в хората, в тълпа с хора.